И едно златно медальонче. Това е кръстницата. Да бъде жива и здрава. Добре, кръстницата се отчете. Тя да бъде една кръстница. Ha ha ha!
И един сервиз, ето една държава, само показваме, да не ги да опакуваме всичките. Ална хира е наша. Това е от бащата и майката. А сега е един пиче. Thank you.
400 лева дава Танко на кръстника брат му и 50 лева за музиката, да се включат брат му с бащата и майката на детето. Хайде, Алло!
Дайте музика! Дайте музика! Алло! Дай музика! Дава 1000 лева. Чек!
Hajde, Stjane, možemo da završi. Razne studentke se vrtet, skača tuk još po moretu. Moja Stjane, dve stvari, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Možete ga razvijati? Prvi kart se broje 100, 200, 300, 400, 5, 6, 7, 8, 9, 1000 leva. Odslijan, odslijan. Buena muzika! Thank you.
Haydi katı kanan. Davul geçiyor. Tekerden tek doğer. Oh, kerrat ola, araba. Hadi hadi. Tekerden tek doğer oğlum. Bu ne demek bu? Ha, sen de yürü. Stoy, bir sene ya, bay bir şov. Bana ben de. Tekerden tek doğer. Ana müzik, komuçka. Još je 100, stava 300. Je to?
Thank you.
Ωραία. Ο Μέρκος του κόσμου θα κρίστε λέω. Ο Μέρκος του κόσμου. Βάσκελε, ωραία, ωραία, ωραία. Κομέρκο του πόδου, ρε, τώρα 300 λεύα. Το πόδι ζήτη τράφηκε ή πουκρό λίγο. Θα βάλα μου κάποιο τέτοιο. Ο κούτσιρε. Πόδι μου την οτάξη. Οδικά. Ko žive zare, se go hvarde mo gipsi oko mama. Ara, se kare stara. Ti ste ti. Ti ste ti. Gene, haydi topar et. Siz dinle. Baş al kontu da ran alet. Küçek para da tak. Hadi gel oğlum, hadi gel oğlum. Hoca. Küçek be. Ecco, vado a girare, entrare.
Толкова беше майка. Повече ще зриш и гледаш. Какво ми дадеш? 500 лева дава братче на мучката, на другия братче, на малката. Това е да Ало, господин! Поне ще гледай ги Ало, господин, само да ги видят, бе. Те за... А, да са живи и здрави. Нека са живи и здрави, ама да ги видят. Дай да ги пърля. Веста. Па ние картите, бред, нали знаят? Точно така е. Аз съм понеже карта, че е комаргия. Веста. 300. 350. 400. И 3800. Не знам, може и 10 да бъде. 410, и 20, и 40, и 60. А, обърках, обърках. 80, и 90. 500. Да е жив и здрав с хубави хичица! Айде, видите да пее, така ли?